Игрален филм «Граф Монте-Кристо». В главните роли Тревор Хауарт, Луис Джордан, Доналд Плезанс, Тони Къртис. Участват още Кейт Нелиган, Доминик Гарт, Анжело Инфанти и други. Мисля, че най-после пристигат. Да, татко, вижте. Оператор Ало Тонти. Седмица по-късно, но все пак пристига. След 3 месеца плаване той се връща при теб. Благодаря. Виждаш ли го, Мерседес? Господин Морел. Какво има? Флагът е вдигнат наполовина. Мондего, какво може да се е случило? Музика Алин Фъргюсън. Сценарий Сидни Карол. По романа на Александър Дюма. Режисьор Дейвид Грин. Едмон, момчето ми, толкова се радвам. Но какво означава този флаг? Къде е капитан Люклер? Случи се нещастие в морето, господине. При Чивита веки е капитанът почина от Минингит. Люклер? Мъртъв? Погребахме го в морето. А товарът? Не покътнате. Смятам, че ще останете доволен, господин Морел. Благодаря, Данглар. А след нещастието, кой пое командването? Ти или Данглар? Да ви кажа, господине? Капитанът едва бе издъхнал и господин Данте започна да се разпорежда без да се посъветва с когото и да е било. Като помощник капитан, аз само изпълних дълга си, като поех командване. Добре си направил, момчето ми, много добре. При смърт морето всичко останало е без значение. Има ли други инциденти, за които би трябвало да ми съобщите? Да, господин, един. Доведете арестанта. Кадрус? По време на погребалната церемония той бе заловен да краде от складовете в Бака. Вярно ли е, Кадрус? И древните кражби ли прибавихте към другите си достоинства? Щом величайшият господин Дантес твърди, че съм крадец, значи е вярно. Да го предадем ли на полицията? Не бих пратил в затвора човек, свикнал с вълността на моретата. Но не бих го оставил на кораба си. На твоя кораб ли, млади момка? Казах го... Като заместник на капитана, разбирам. И като такъв, какво ще наредиш? Свободен си, Кадрус. Но повече не ми се мярки пред очите. Престанете с тази ваша щедрост, господин Дантес. Бог ревнува от такива като вас. Татко, Данглар ми каза, че навръщане корабът е пристанал на Елба. Елба? Защо на Елба? Моите кораби нямат работа на остров Елба. По заповед на капитана. И единствено той слезе на брега. Защо? Да не е имал някаква работа с Наполеон? Не ми съобщи целта на посещението си на острова. Странно. Много странно. Остави ли някакви документи? Книжа, завещани? Умирайки, той ми предаде това. Без никакъв адрес? Каза ми къде да го предам, господине. Въпросът ще се реши от само себе си. Едмон! Аха. Хайде, стига сме бъбрили. Върви, момчето ми. Чакате личност по-важна от стария Морел. Върви. Мерседес! О,
Още един член на клуба. Какъв клуб? Дружеството за премахване на Едмон Дантес. Това е съкровеното ти желание, нали, лейтенант? Не искаш ли да ти се разчисти пътя към хубавичката братовчетка Мерцедес? Не говори за Мерцедес като за някой от твоите пачаври. Седни. Моля те. И двамата макнете. И ме слушай. Мисля, че знам как да премахнем това препятствие от пътя ни. Въпрос. Какво би станало със всеки привърженик на Бонапарт тези размирни времена? Дантес, бонапартист ли? По обратния път нашия кораб спря на остров Елба. Елба ли? Където капитанът слезе на брига. Два дни след това, преди да умре, той предаде един плик на Дантес. И после? После нямаш ли въображение? Предполагам, че капитан Люклер е слязал на брега заради общите си дела със самият Наполеон Бонапарт. Допускам, че пликът съдържа тайни заповеди. Предлагам да се възползвам от възможностите, които ни предлага тази ситуация. Келнер! Писалка, хартия, мастило! Минутка, господине, минутка само. Едмон? Да, татко. Аз съм стар и невъзпитан. Трябва да задам един въпрос на Мерседес. Какъв е въпросът? Младият лейтенант Бъртофети, Фернан Мондего, говори, че и той е влюбен в теб. Фернан Мондего беше влюбен и загуби, и това се случва. Фернан е буен младеж, испанска кръв. Не мислиш, че да те нападне някоя тъмна нощ с дългия си кинжал? Моята камаш ще се справи с всеки испански нож. Но... Татко, не е време за мрачни мисли. Носим радостни новини. Да, кажи му веднага. Не, Мондего, по-добре го напиши ти. Моят почерк е прекалено четлив. А за случая трябва нещо по-грубовато. Адресирай го до... Кралския прокурор Марсилия. До прокурора ли? До прокурора. Започни така. Уважаеми господине. Капитан ли? Да, назначиха ме капитан. С заплата от 100 златни франка на курс и дял от печалбата. Моето момче. Кажи му и другото, Едмон. Татко, с първите си спечелени пари ще ти осигуря собствен дом. С градина, в което да съдиш любимите си рози и лузници. Какво виждаш? Нищо. Нищо. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Така. Когато кажа тези думи утре, младоженека ще целуне булката. Не сега, утре, на сватбата. И така, органът ще засвири, ще я хванеш под ръка и ще я поведеш по пътеката. Чак до изхода. Хайде сега, хайде, хайде. И тогава всички други родини и приятели ще се обърнат и ще ги последват по пътеката. И ще се върнете, господине, на утре, не днес. Утре, утре казах. Не забравяйте да дойдете утре, за сватбата, да не забравите. Утре, утре. Капитан Дантес? Да, това е моето име, господине. Вие сте арестуван. Какво значи това? Едмон? За какво престъпление? Едмон! Фернан, какво става тук? Дръпни се. Ня докосвай. Не смей да я пипнеш. Вие ли сте вторият капитан на Аргус? Да, господин прокурор. Не ми се виждате облечен като конспиратор. Конспиратор ли? Арестувахме, когато репетирахме сватбения ритуал. Утре ще се женя. Служили ли сте някога при узурпатора, при Бонапарт? Бонапарт ли? Бонапарт? Какво говорите, господине? Та аз... Съобщено е, че политическите ви пристрастия са екстремистки. Пристрастия ли? Господин Дьо Вилфор, аз познавам само работата си. Обичам морето. Обичам годеницата си, обичам баща си. Това са моите пристрастия.
Ако ги смятате за политически, то тогава, както казахте, те са екстремистки. Вярвам ви. Познавате ли този почерк? Не, господин. Сигурен ли сте? Истина ли е това? Не. Дал ли ви е капитанът някакъв плик? Да, господин. Къде е? Носи го у себе си. Дайте ми го. Дадох дума, господине, че... Заповядвам ви в името на краля да ми го предадете. В името на краля... Разбира се. Какво е съдържанието? Ако сте знаели съдържанието на това писмо, не бихте го носили у себе си. Бихте отрекли, че ви е известно, когато ви го поисках. А това, че ми го предадохте, безспорно доказва вашата невинност и непричастност към това дело. Ако съм невинен, господине, тогава... Върнете се при годеницата си. Бог да ви поживи, господин Дювилфор. Един момент. Да, господине. Не виждам адрес на плика. Получих инструкции кога и къде да го предам. Кога? Тази вечер, господине. На какъв адрес? Авеню Монтен, номер 15. На определен човек ли? Да, на някой си господин Нуартие. Повторете името. Франсуа Дю Нуартие. Свободен ли съм? Не, още няколко въпроса. Познавате ли това лице? Нуартие. Не, господине. Споменавали ли сте името му някъде? Само пред вас. Чудесно. Съжалявам, че трябва да ви го кажа, но още не мога да ви освободя. Защо? Арестуван сте по политически причини. Трябва да ви задържа за през нощта. Такъв е законът, за съжаление. Ще бъдете освободен утре сутринта. Гарантирам ви. Основното обвинение срещу вас е това писмо. Без него няма никакви доказателства срещу вас. Господин Дювилфор, вие сте прекрасен човек. Сега ме чуете добре. Ако ви разпита някой друг, не споменавайте нито дума за това писмо. В никакъв случай, господине. И никога не сте чували името Нуартие? Никога. Чудесно. Ще ви откарат съдебната палата само за през нощта. Но не се тревожете, това е чиста формалност. Водете го. Нуартие. Трябва ли това име да ме преследва като проклятие чак до гроба? Извинете, но това не е пътя към съдебната палата. За Бога, господине, къде ме водите? За Бога ще ти дам един добър съвет. Затваряй си устата. Но господин Вилфор ми каза, че ще отидем до... Младежите трябва да се слушват добрите съвети. Добър вечер, господин Нуартие. Какво значи това? Очакваше друг пратеник, нали? Естествено, не теб. Това е невъзможно. Мен не. Но за да изясня на кратко обстоятелствата, пратеникът е беззаловен, татенце. А съобщението? Унищожено е. Седни. Молете, седни. Писмото бе унищожено. Но сега всички данни са записани тук. Подробно. Дати, имена, места. Всички подробности около подготвеното бягство на императора от Елба. Но нямам намерение да ти ги съобщя. Радвам се, че те виждам, сине. Радвам се, че те виждам, татко. Зная, че никога не би предал другарите си. Но това ще стане, ако не постъпиш точно така, както ти наредя аз. Защото ще разкрия имената им на полицията. Вечното дяволско коварство. Вечният себичен звяр. Ти си моята тайна загадка от първия ден на кариерата ми. Собственият ми баща, привърженик на Наполеон. Прекалено дълго живях със страха, че ще открия точно това.
Времето ти за подкрепа на тази глупава кауза изтече. От сега нататък ще си под мое наблюдение. Дори още тази вечер ще тръгне с мен за Париж. Париж? Да, защото нося новини за правителството на Негово Величество. Не се безпокой. Няма да съобщя нито едно име, свързано с бягството. Само фактите. Те ще са достатъчни, за да добият бюрократичната машина в Париж и да насочат вниманието на самия крал към мен. Съвсем скоро ще бъдеш баща на важна личност. Това не те ли радва? Би трябвало. Няма да отида там. Помощ! Ей, ти там, я млъквай. Къде съм? Кажете ми къде съм. Скъпо приятелче, настанен си в замъка Ив. Има някаква грешка. Заповедта ми беше за съдебната палата. Заповед на господин Вилфор. Повикайте господин Вилфор. А не искаш ли да ти повикам и краля или кралицата? Слушайте, върнете се. Господин Вилфор е мой приятел. Той много ще се ядоса. Върнете се. Поне занесете писмо на жена ми. На жена ми. Какво съм извършил? Какво престъпление? Закуска. И слушайте ме само за секунда. Кажете ми, как мога да се видя с началника? Някой ден. Някой ден. Някой ден ли? Но аз трябва да бъда освободен още днес. Днес, по заповед на господин Вилфор. Кой е пък този господин Вилфор? Мерседес. Огладня ли вече, господин Чо? Или ще си гладуваме още един ден? Чакай. Чакай. Противното стомахче пак победи достойното сърце. Добре, добре.
Хей! Хей! И ти ли си затворник? Чуваш ли ме? Кой си ти? Едмон Дантес. Защо си тук? Казаха, че съм бонапартист. От кога си тук? Не знам. Затвориха ме на 28 февруари 1815 година. 10 години. А ти от кога си тук? Те бутна камъка от тази страна. Аз съм абат Фария, роден в Италия, получил свещенически сан в Италия. Тук съм от 1810 година. 15 години. Такава е прехвалената мъдрост на политическия свят, господин Дантес. Ти си тук, защото са казали, че подкрепяш Бонапарт, а аз защото бях против него. Преди 5 години подготвих план за бягство. Само изчисленията ми отнеха година. Толкова ми отне и подготовката на инструментите. Копая от 3 години. Три години. Имах само едно математическо помагало. Това. И сега откривам, че той е причина за грешката ми. Взел съм тази стена за външна. Изчислил съм 40 градуса вместо 50. Копал си в посока към морето? Да. Ела с мен. Моят чук. Летото. Откъде си ги взел? Направих си ги сам.
Какво е това? Просто устройство, което показва 12 и четвърт. Часовник? Часовник, календар, астрономическа карта. Ела, да ти покажа още нещо. Моята... Гледай. Гледай. Моята игла. Игла, направена от рибена кост. Ето и длетото ми, направено от една скоба на леглото. Също, както клещите. И ножа. И моята лампа. За лампата трябва масло. Което се прави от лойта на месото, което ми дават по църковни празници. А как палиш лампата? Казал съм, че страдам от кожна болест и понякога искам сяра, за да облегчавам болките си. И с нея си приготвям кибрит. И всичко това, за да направя тунел, моята надежда и спасение. Една мъртва надежда. 5 години копая тунел, който не води към свободата, а към килията на друг нещастник. Абат Фария, твой тунел води към външната галерия. Да. Тук е стената към морето. То може да се зърне от моя прозорец. Да. Половината от твоя тунел е ориентирана правилно. От централната точка завиваме. Ти казваш 15 градуса. Аз бих казал още 2 пункта на север-североизток. До външната страна остават да се прокопаят още около 100 метра. Половината от моя тунел е ориентирана правилно? Колко време може да ни отнеме това? Вече сме двама. 4 години. А докато работим, можеш ли да ме научиш на всички неща, които знаеш? Да. Математика, теология, философия, живите и мъртвите езици, историята на света. Благодаря на небесата. Отново ще мога да преподавам. Едмон, за тема на днешния урок по философска логика, прилагайки метода на дедуктивното мислене, ще вземем делото на Едмон Дантес. Първо, кой би могъл да има полза от твоето отстраняване? Помисли, назначаването ти за капитан Аргус е било предстоящо. Кой би заел този пост, ако ти изчезнеш внезапно? Данглар. Точно така. При кого би отишла Мерседес, ако Едмон Дантес изчезне внезапно? Мондего. Точно така. Една вечер си видял Данглар и Мондего да пишат нещо в една кръчма. С? Кадрус. Възможно ли е да са писали писмото с обвиненията срещу теб, тримата заедно? Данглар. Мондего. Кадрус. Разпитвал те е прокурорът на пристанището, който се отнесъл към теб с симпатия. Той изгорил писмото, адресирано до някой си Нуартие. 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 Познавах човек с такова име от двора на кралицата на Етрурия. Страстен следовник на Наполеон. Едмон, как се казваше твоят прокурор? Дю Вилфор. Дю? Какво толкова казах? Ти ми откри ключа на цялата загадка. Моят приятел от двора на Етрурия, най-запаленият бонапартист, когато съм познавал някога, името му бе Нуартие Дю Вилфор.
Негов брат? Не, на моята възраст. Баща му? Предполагам. Собственият му баща е бонапартист. Поради което унищожава писмото ти. И мен. И теб. Данглар. Мондего. Понякога съжалявам, че му помогнах да открие истината. По лицето му чета много неща, които не съществуваха преди. Данглар. Мондего. Отмъщението е Божие дело, Едмон. Прогони тези нечестиви мисли преди да са те съсипали. Кадрус, Вилфор, Данглар. Едмон! Едмон! Боже мой, какво става? Едмон, аз съм болен. Умирам. Ти трябва да живееш. Ще довърша тунела сам. Едмон, трябва да довършиш тунела и да избягаш. И да намериш съкровището. Съкровище ли? Какво е това? Карта? На остров Монте Кристо. Това е изчезналата карта на Чезаре Спада. С неговата смърт през 1498 година едно от най-големите съкровища на света пропадна безследно. То лежи заровено на остров Монте Кристо от 3 века и половина. Едмон, исках да открием съкровището заедно. Сега трябва да се справиш сам. Използвай го за благородни дела. Бог го е съхранил, за да вършиш добрини и благочестие. Едмон, трябва да избягаш и да намериш съкровището. Моят сън изключваше женитбата. Така че ти си моят син, дете на моето пленничество. Нека твоите добри постъпки бъдат венец на моето дело. За какво ми е това съкровище? Моето истинско съкровище е тук. Ти самият ме направи толкова богат. Закуска. Да, наистина е умрял. Горкият побъркан старец. Ще донеса чувала.
Остава само да изчакаме прилива. Да вървим. Тежи. Той е полумъртъв. Не, полужив. Събуди си, старче. Как разбра, че е стар? Погледни го само. Къде съм? На борда на Лигорно, близо до Корсиканския бряг. Аз съм капитанът. Казвам се Бертучо. А това е моят помощник капитан Джакопо. А ти кой си? Как се казваш? Какъв е курсът ви? Към остров Рион. Двете горни течения ще ни отнесат до там за 2 часа. Познаваш тукашното море, така ли? Бертучо, Джакопо. Какво правят италианци в тези води? Мисля, че вече си се досетил. Как е контрабандата в последно време? Ужасна работа. Имаме нужда от лоцман, който да може да се оправя в тази морска джунгла. Били, останала с нас. Кажи сега. Кой си ти? Как се казваш? Откъде си? И следа няма от корабокрушение наоколо.
Оръдието на замък Иф. Ти? Джакупо, на този кораб всеки да се занимава със своята работа. Зъбите ти са като на младеж. На колко години си? Ако годината е 1829, така ли е? Естествено. Това значи, че съм на 33 години. А на 34 ще стана само благодарение на вас, приятели мои. Свещеникът. Деше там. И какво? Мерседес се омъжива. За Монтего ли? За Фернан Монтего. И още? Казвай. Защо точно на мен се падна да ти кажа това? Баща ти е умрел. И още нещо, Едмон. Това просто ме души. От глад. Баща ти е умрял от глад. Данглар, Мондего, Кадрус, Вилфор. Бог ме остави в ръцете на двама контрабандисти, които ме върнаха към живота. Довериха ми приятелството си, без да задават въпроси до деня, когато станах достатъчно силен да изпълня обещанието си пред абат Фария. Цялото съкровище на спада е заровено на остров Монте-Кристо от 3 века и половина. Исках да открием съкровището заедно. Сега трябва да се справиш сам. Използвай го за благородни дела. Бог го е съхранил, за да вършиш добрини и благочестия. Дали само не подхранвах иллюзиите на един мил побъркал се човечец? Или като идвам на остров Монте-Кристо, искам да предложа на душата му вечен покой? Или пък в сърцето ми тлее някаква надежда, че картата наистина ще ме отведе до истинско съкровище? Абат Фария, скъпи отче, скъпи мой светецо, кълна се в Бога, от който толкова отдавна се бях отрекал. Кълна се, че твоите болници ще бъдат построени и сираците ще имат покрив на главите си. Кълна се, че добрите дела ще стигнат и до най-затъмтените кътчета на земята и винаги с твоето име.
а на теб, Едмон Дантес. Хвърлен в тъмница в разцвета на младостта ти, прокуден от живота цели 14 години, обещавам ти, Едмон Дантес, за теб ще бъде отмъстено. Джакопо, Бертучо, целият свят е мой. Каза на 15-та минута от часа? Така каза. Какво разточителство? Взема най-разкошния замък сред френската природа. А харчи като... Наистина как пръска пари. И цялата тази загадъчност. Говори се, че горе в замъка има харем. А според слуховете в Средиземно море има пиратска флота, която безчинства. А как се свърза с банката? При мен дойде неговия адютант. Мъжага с ужасен белек. Белек? Типично. Адютант с белек от рана. Все търси нещо екзотично. Колкото загадъчен, толкова и скандален. За последните 5 години си създаде легендарна слава в цяла Европа. Има собствена шпионска мрежа из целия свят. Цяла армия агенти, които се разпитват, търсят, ровят се. И за какво? Никой не знае. Никой. И ето, че този паша на загадките, този меценат, появил се из невиделица, иска среща с мен. Колко часа е срещата ми с прокурора? Чак в 11, господине. Какво има? Граф Монте Кристо. Пукани го да влезе. Уважаеми господин графе, аз съм барон Данглар. Седнете, моля ви, господин графе. Барон Данглар, пристигнах в Париж с намерение да не остана повече от месец, но реших да остана още 2-3. Париж може само да се горде. До сега плащах сметките си в брой. Имам намерение обаче да открия сметка при вас. С първоначална вноска от 5 милиона, неотразима е властта на малките шарени хартийки. Като всяко творение на човека, имам предвид поезията, музиката и живописта. Умението да се борави с пари също изкуство. Да, да. Пет. Господине, ще се займа лично. Поддържайте връзка с моята канцелария. Господин графе? Вашият Аменхотеп е забележителен. Прекрасен екземпляр. Аменхотеп? Да. Ето и този. Майсторска фалшификация. Благодаря ви. Наистина, много ви благодаря. Ако има още някоя услуга, която бих могъл да ви направя междувременно, ако имате нужда... Всъщност, бароне... Всичко, което пожелаете, граф Монте Кристо. Настанил съм се в провинцията. Да, зная. Но за удобство наскоро наех един апартамент на Шанс-Елизе. Споменаха ми, че в района често стават кражби, извършват селвери. Към кого да се обърна за полицейска охрана? Документите по делото да бъдат предадени на кралския юрист. Незабавно, господин Дю Вилфор. Барон Данглар. Данглар, закъсняваш. Скъпи Дю Вилфор, имам честа да ти представя граф Монте Кристо. Уважаеми господин графе, добре дошли в моя дом. Господине. Моля ви, седнете. Надявам се, че не прекъсвам важните ви дома. Ни най-малко, незначителен случай, с който е приключено. Сигурно сте чели за този главорез. Жак Бенуа, който уби брата на сенатора Галимар. Да. Произнесена ли е присъдата вече? Разбира се, гилотината. Ако някой издавателства и убие брат ви или сина ви, или баща ви, ако убие някой от онези същества, чиято загуба оставя дълбока празнина и кървяща рана,
Смятате ли, че обществото ви е възмездило напълно, след като острието на гелотината е пресякло връзката между главата и тялото на убиеца? Само защото човекът е изтърпял няколко секунди физическа болка. Уважаеми графе, вие може би предлагате средновековната практика, мъчение. Мисля само за светото възмездие. Око за око. Да. Да, наистина. Много интересно виждано. Да. Когато господин графът ми спомена, че има нужда от полицейска охрана за парижката си резиденция, усмелих се да... Нашата служба е на ваше разположение. Можем да поставим полицейски постове и на двете улици, колкото пожелаете. Господин Дювил Фор е прекалено разточителен. Париж трябва да предлага на своите високи гости само най-доброто. Татко, нали тази сутрин обеща да дойдеш при дядо? Времето много напредна и той отново е неспокоен. Добро утро, Данглар. Добро утро, господине. Много ли ще се бавиш? Знаеш, той трябва да хапне и да поспи. От кога идват при теб подобни посетители, татко? Господинът не прилича нито на престъпник, нито на адвокат. За съжаление, дъщеря ми е прекалено бъбрива и доста невъзпитана. Моля ви да й простите. Татко. Валентин, имам честа да ти представя граф Монте Кристо. Монте Кристо? О, господине, сега всички момичета в Париж ще ви завиждат. Наистина сте красив. А дали сте толкова богат? Моето богатство е жизненият ми опит, госпожице, и всеки ден ставам още по-богат, като се наслаждавам на очарованието на Париж. Много ли сте заед, господине? Дали съм... Позволете ми да ви представя на дядо си. Валентин, престани с тези глупости. Дълго ще си спомня с радост за вас. Това ще бъде голяма чест за мен. Граф Монте Кристо. Необикновено. Как успя да го доведеш тук? Право да ти кажа, не беше никак лесно. Дядо, водя ти граф Монте Кристо. Виждаш ли колко съм влиятелна вече? Цял Париж говори само за него, аз ти го водя на крака. Господин граф е моят дядо. Господин Мартие де Вилфор. За мен е висока чест. Дядо ми е парализиран. Резултат от стара рана, получена при Аустерлиц. Може да говори само с очите си. Какво искаш, дядо? Още една възглавница? Може би вода? А, Б, В, Г, Д, М, Н, О, О, Барла иска очилата. Радва се, че ви вижда. Нали, дядо? Необходим ли ни е друг език? Барла, време ли да се храни? Дядо ми е пленник на своето тяло, господине, но волята му е като ума му, непобедима. Притежава нещо, с което малцина могат да се похвалят. Предаността на едно любящо сърце. Странно изявление, господине. Пристигна господин Албер, госпожице. Албер, моля да ми извините, ще се върна веднага. Простете, че ви гледам така. Но имам рядката възможност да огледам добре обекта на своето отмъщение. Не се мъчете да си го обясните. Сега има ред да ви оставя за вашето нещастие. До деня, в който ще обясня това на сина ви. Господин графе, позволете да ви представя Албер Мондего. Господине, голяма чест е за мен. За мен също. Цял Париж говори за вас. Добро утро, Нортие. Париж изгаря от желание да стисне ръката ви. А ти ще му я откъснеш от рамото. Градът е пламнал от приказки за граф Монте Кристо. Албер, съвземи се. И моят баща, господине. Дори той не остава настрани от това. Твърди, че сте ориенталец, че ви е срещнал в Турция. Преди време баща ми бе посланък при Янинския двор.
Сигурно сте чували за баща ми. Граф Мондего. Кой не е чувал за великия генерал Фернан Мондего? Винаги съм мечтал да се срещна с него. Уважаеми господин графе, аз съм бащата на Албер. Господин генерал? Синът ми ме удивява. Нямах представа, че се издигнал толкова високо в обществото. Смятам, че сега аз се издигам. Кой не е слушал за подвизите на генерал Мондего на бойното поле? Скъпи графе. Господин графе, разрешете да ви представя майка си, графиня Мондего. Господине, синът ни е още дете и се занимава с детинщини. Казва ми, че имаме гост, но отказва да ми съобщи името му. Казва само, че ще бъде приятно изненадана. Не сме се срещали преди, нали, господине? С кого имам честа да разговарям? Ваш покорен слуга, госпожо, граф Монте Кристо. Видяхте я, нали? Познали ви? Мисля, че ме позна. Но отказва да повярва. А когато повярва? Ще бъде твърде късно, принцесо. Ние ще действаме като бич Божий със страхотна бързина. Още ли я обичате? Не. Не може ли да ви повлияе? Не може ли да ви разубеди? Отговорете ми, моля ви. Никаква сила земна или небесна не може да ме отклони. Нито ангел, нито демон могат да спрат моето отмъщение. Добре, господарю, много добре. Помнете, че вашето отмъщение е и мое отмъщение. Али, досието на Мондего. На Вилфор. Трябва ни само съобщение от доктора. Данглар. Имаме всички документи, господарю. Добре. Обществото познава Вилфор като любящ баща, предан син и ревностен пазител на закона. Данглар като финансов магиосник, пазител на огромни състояния. Лъв, който охранява националното богатство. Мондего. Героичният велик военачалник. Фаворит на булевардната публика, наричан Галено Пълна заради многобройните си отличия. Ние знаем, че Вилфор е вълк. Данглар свиня, а Мондего хиена. И сме готови да тръгнем на лов. Добре, много добре. Китката? Китката. Добре. Много добре. Сега вече вие сте учителят. Аз съм чиракът. Върни го. Дяволски трудно те открихме. И на други им е било трудно. Преди 6 години си бил осъден на каторга, по обвинение в контрабанда. Избягал си, заловили се те, осъдили се те на доживот, избягал си пак. Продължавайте четенето. Много ми харесва. Бил си крадец, контрабандист, фалшификатор, вероятно и убиец. Научил си се да говориш италиански без грешка. Перфетто. От днес вече си Андрея, граф Кавалканти. Така ли? Син си на майор Бартоломео Кавалканти,
чието имена са вписани в Златната книга на Флоренция. И си много богат. Чудесно. И естествено, харча много нашироко. Естествено. Ще се настанеш в жилище на Фубур. Ще имаш трима прислужника, ще си купиш карета, конете ще вземеш от Девдио. Ще ухажваш усърдно едно хубаво младо момиче. През следващите седмици, когато не си с нея, ще се явява с мен на най-различни места. Графът в компания на граф. Точно така. А сега, как се казваш? Граф Кавалканти. Граф Монте Кристо. Радвам се, че дойдохте. Удоволствие да ви видя отново, господин граф. Позволете да ви представя моя приятел граф Кавалканти, когато имахте милостта да включите в списъка на поканите. Както всеки приятел на Монте Кристо. Позволете да ви представя дъщеря си, Валентин. Госпожице. Господин графе. Кавалканти е в Париж по семейни дела. И е оставил съпругата си в Италия? Той не е женен. Отдавна ли го познавате? От няколко дни. Дойде при мен с препоръка от един римски финансист. Цяла Италия познава семейство Кавалканти, богаташи от времето, когато медичите са били прости селени. Стеснявам се да ви предложа, но бих бил дълбоко признателен, ако... Да се надяваме, че нейният годеник няма да има възражение. Но моята дъщеря не е сгодена. Дори за Албер Мондего? Съвсем не, те са просто приятели. Уважаеми графе, две теми за тази сутрин, бароне. Първо, разбрах, че вестник Le Journal du Globe се продава и искам да го притежавам. Моля да уредите формалностите. Чудесно, одобрявам напълно. Всеки делови човек трябва да притежава собствен вестник. Второ, искам да закупя испански държавни облигации. На каква стойност, господине? 1 милион. Само испански облигации? Може ли да извършите сделката незабавно? Незабавно, господине. И конфиденциално. При най-строга дискретност. Не искам да ме последват в тази операция. Аз съм комърджия, не вложител. Довиждане, бароне. Заминавам за Лондон. Предайте моите поздрави на този забележителен град. Въпреки че англичаните никога няма да бъдат добри кулинари. Има места, които и вие, и аз познаваме добре, където с пари може да се купи всичко. Всичко. Жерар. Жерар. Приготви ордер за 1 милион испански облигации за граф Монте Кристо. Испански ли? И още един ордер за 1 милион за мен, от частната ми сметка. Господин барон, испанските облигации... Що Монте Кристо купува, ще купувам и аз. Забрави ли резултата, когато постъпихме като него? А той знае ли, че вие... Свържи се с най-важните ни вложители. Информирай Дантен, Дюран и другите. Че фирмата Данглар препоръчва сериозни вложения в испански облигации. Действай веднага. За здравето на граф Монте Кристо. Твоя ли е семафорната станция? Моя ли? Само работя тук. Наистина от много години, но никога не съм имал гости. Каква е системата?
На хоризонта има друга станция. Моят кореспондент отдясно. А тук е станцията вляво. Когато получа съобщение отдясно, веднага го предавам наляво. Така всички съобщения от Испания се предават чак до Париж за броени часове. Модерна чудесия. 3000 франка. 5-годишната ти заплата само за да предадеш това до Париж. Но това не е законно. Обиждате ме. Това е голяма обида. Това е невъзможно. Официално съобщение по телеграфа. Кралят Дон Карлос е нахлул в Испания през каталонската граница. Страната в състояние на гражданска война. Какво ще стане с испанските облигации? Ако може да предложа нещо, предлагай. Бърза разпродажба. Колкото по-бързо, по-добре. Точно така. Продай ги до една веднага. Щом като отвори борсата. Репутацията ми, репутацията на банката. Влагам парите на клиентите си в гражданска война, в катаклизъм. Утре ще остана без клиенти. Имаше и друго предложение, нали? Да. Осребрете всички загуби. Да. От резервите на банката ли? От собствения си резерв. Да не си полудял. Веднага ще обявя продажбата. Какво искате от мен? Малко от времето ви, което ще ви бъде заплатено. На вашите услуги, господине. Вашето име е Кадрус. Това е истинското ми име. Откъде го знаете? Прекарали сте 7 години от живота си в каторга. Извършили сте един опит за бягство. Да. И ако не беше... Вашият съучастник. Той ви изиграл. Фаустино. Имам само една цел в живота си. Да го намеря и да го убия. Сладко нещо е да живее за отмъщението или да умре за него. Господине, имам друга спешна работа. Ще ви затрудни ли да почакате навън? Ваш покорен слуга. Господине? Фаустино! Фаустино. Бог понякога е милостив. От коя дупка не да се пръкна пак на този свят? От ямата, която ме остави да умра. Thank you.
Нали видяхте? Той ме нападна. Какво друго можех да направя? Водете го в полицията. Познавате ли този човек? Кой сте вие, Монте Кристо? Кой сте вие? Махнете го тук. Първият. Не е от рода Кавалканти ли? Името му е Бенедето. Поне последното му име. Известен престъпник. И той иска да се ожени за дъщеря ми. Той е избягал роб от галера, освен другите му престъпления. Всички сме измамени, сержанте. В това число и непогрешимият Монте Кристо. Какъв ти Кавалканти? Мошенник, негодник. Това е гавра с мен самия, а това ме задължава да бъде обвинител на процеса му. Дори съм морално задължен. Последно причастие, така ли? Още не са ме осъдили. Върви си. Андреа ди Кавалканти. Махай се. Фаустино. Вие? Благословенният ми покровител. Така ли ще ме покровителствате и на гилотината? Няма да бъдеш осъден, ако правиш каквото ти казвам. Научи наизуст цялата първа страница. Запознай се и с другите документи. Аз ще бъда в съдебната зала. Не ме изпускай от погледа си. Ето го. Андреа, Бенедето, Фаустино, с ново име при всяко свое следващо престъпление. Той не е простоват негодник, нито дребен мошенник. Той е потаен като змия. Великан на измамата. Но този път убиецът бе хванат на место престъплението с смъртоносното оръжие в ръка, злорадстващ на трупа на своята жертва. Само една присъда може да получи този окаян нещастник. Смърт! Призовавам към ред. Тишина! Тишина! Обвиняеми, станете. Обвиняеми, вашето име и презиме. Господин председателю, ще съобщя името си накрая. Обвиняемият отказва да съобщи името си. Възраст? На 21 години съм. Роден съм през нощта на 27 септември 1817 година. Къде сте роден? В Учой. Близо до Париж. Занятие? Аз съм професионалист. Фалшификатор, крадец. При случай и убиец. Имате ли още въпроси, господин Дьо Вилфор? Съдът приключи с въпросите си към обвиняеми. С едно изключение. Обвиняеми, ще склоните ли най-сетне да ни кажете името си, истинското си име? Не го знае. Но знае името на баща си. Тогава кажете ни поне него. Мой баща е кралският прокурор. Какво казахте? Неговото име е Дьо Вилфор. Тишина, тишина! Запазете тишина в залата! Тишина! Тишина! През 1817 година господин Дьо Вилфор е наел къщата на улица Фонтен, номер 28, село Отьой. Целта му е била да настани там далеч от очите на изисканото общество една млада жена. След година престой в тайната резиденция, младата жена, за ужас на Вилфор, ражда отроче от мъжки пол. Часове след раждането, майката умира. Още същата нощ Вилфор взема сина и го погребва жив, увит в парче плат, в градината на къщата. Погребението, господин председателю, е било наблюдавано от прозореца на горния етаж на къщата от един прислужник. Точно той изровил тялото. Разбирайки, че съм още жив, той на часа ме отнесъл в един приют за сираци. На 13 годишна възраст избягах от приюта и започнах своята небезизвестна кариера, която в края на краищата ме доведе, господин председателю, до тази съдебна зала.
Договорът за найма на къщата, подписан от господин Дю Вилфор. Свидетелството за смъртта на госпожица Емили Гонкур, подписано от Иполит Флюри от Отьой. Свидетелство, подписано от същия лекар, с което се удостоверява, че господин Дю Вилфор е баща на детето. Показания, свидетелства, заявления под клетва и тъй нататък, и тъй нататък, и тъй нататък. Сутрешния вестник. За препоръчване, може би... Не. Какво се е случило? Не, не. Не, не, не. Чуй това, Жерар. Без никакво основание, вестник Месажер обяви вчера за размирици в Испания. Причина за това е погрешно разчетение поради гъстата мъгла телеграфен сигнал. Няма никакво нападение. Няма война. В Испания цари мир. Данглар, вече видяхте вестника, нали? И знаете какво става? За това ли толкова великодушно покрихте нашите загуби? За да можете да купите нашите облигации? Господа, аз също продадах свой дял, кълна се. Лъжа. Не ви вярвам, Данглар. Данглар, знаете ли колко ми струва това? Прочели сте вестника, нали? Господа, вие не губите нищо, аз. Аз губя, когато не печеля. Искам да разбера. Какво значи всичко ще това? Ще ви изплатя всичко. Искам обяснение. Ще отнеса въпроса до търговската камера. До съвета на директорите. Признай си, Данглар. Признай, че си мошенник. Предупреждавам те, Данглар. Ще те дам под съд. След мен. На съда ще го представя аз. Не, след мен. По обвинение за подвеждане на клиент. Разхищение на капитали. Незаконно присвояване на авуари. Ще започна с изтегляне на капитала си от тази банка. Аз също, преди да са започнали банкрутите. Банкрути? Ако се стопи доверието към най-голямата банка на Париж, на кого остава да се доверим? Третият. Албер. Каква приятна изненада, Албер. Не съм дошъл тук, за да си разменим лицемерни любезности, а за да искам обяснение. За какво, мило момче? Цел Париж говори за днешния брой на вестника, в който се клевети баща ми. Опругават се достоинствата му, воинската му чест и заслуги. Да. Вестникът е журнал Дугло, който вие купихте наскоро. Намира се в дома ми, Албер. Тук само аз имам право да повишавам глас. Вие носите отговорност за тази история. Отричате ли го? Не. Приемам, че ръкавицата е хвърлена, Албер. Утре сутринта, господине. На Марсово поле. Призори. Марсово поле. Защо?
Вие няма да убиете сина ми. Той ме предизвика, госпожо. А какво очаквате от един достоен син? Генералът е негов баща. Някога и аз имах баща. Значи разбирате чувствата на момчето. Той пази името на генерала. Какъв генерал? Аз имам работа с един лейтенант, когато някога познавах. За каква работа говорите? За отмъщение, госпожо. За какво? За това, че се е оженил за момичето, което вие обичахте. Той не заслужава вашето отмъщение. Виновната съм аз. Не можах да понеса самотата. Омъжих се за него, защото ми казах, че сте умрял скоро след арестуването ви. А как попаднах в замък Ив? Защо бях арестуван? Това не знае. Вероятно този почерк ви е познат. Как сте се добрали до това? С подкупи, госпожо. Не мога да повярвам. Заради това писмо живях цели 14 години в тъмницата на замъка Ив. Толкова близо до вас. И въобще не мислех, че ще се омъжите. И че баща ми ще умре. От глад. От глад ли? Не знаех. Ние заминахме. Молите ме да прости на човек, който ми е отнял любимото момиче с измама. Щом като вие ме молите, прощавам му. Молите ме да му простя за това, че е откраднал 14 години от живота ми. Добре, прощавам му. Но да му простя гибелта на баща си. Никога, госпожо. Никога. В сънищата си ви виждах мъртъв. Изхвърлен в една от онези ями, в които слагат мъртвите затворници. И от този безкраен кошмар се събуждах с викове, скована от студ. А сънували ли сте някога баща си мъртъв от глад? Сънували ли сте как друг получава ръката на любимата ви, докато вие гниете в тъмницата? Дори по-лошо. Видях как онзи, когато съм обичала, едва не убива сина ми. Едмон, моля ви. Какъв смисъл имаше да ви оплаквам вечно в тайните дълбини на сърцето си? Когато ви смятах за мъртъв, трябваше и аз да умра. Но като глупачка продължих да живея и почти 20 години сравнявам всички мъже с вас и не откривам по-достоен. Мъката ми по вас продължаваше ден след ден, година след година. И през цялото това време единствената ми утеха бе моя син. Моя невинен син, който трябваше да бъде наш. Наш син, Едмон. Готови? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Казала ти е. Всичко. Моля ви за прошка. Вие имате право да изобличите баща ми. Отново ръката на провидението. Аз съм пратеник на Бога. Пощаден бях от изпълнение на неговата воля. Генерал Мондего, тази комисия на Камерата на представителите познава добре славното ви минало. И ние се прекланяме с уважение пред оказаните ви почести като свидетелство за изключителната ви военна кариера. Затова настоящата комисия с голямо недоумение се запозна с разкритията, публикувани в журнал Дю Глоб. След като вчера започна с заплахи, днес вестникът продължи с изчерпателен списък от конкретни обвинения. Тук е написано, че по време на гръцката война, когато сте били френски пратеник при двора на Али Паша, вие сте го предали на турците. Тук пише още... Господин председателю, мога ли да започна защитата си веднага? Имате думата, господине. Документ.
Писмо, подписано от самия Али Паша, с което изразява пълното си доверие в мен. До такава степен вярваше в мен, че на смъртния си одър ми повари жена си и дъщеря си. Жена си и дъщеря си. Какво стана със съпругата и дъщеря му? Търсих ги, господин председателю, в разгара на битката. Животът ми постоянно бе в опасност, но аз ги търсих, докато ги намерих. Те бяха покусени от врага. Можете ли да представите свидетелства за истинността на твърденията си? Господин председателю, ако подписа на Али Паша не е достатъчно доказателство, мога да ви предложа единствено честната си дума на френски офицер. И не на последно място това. Искате свидетели за доказателство. А имате ли свидетели, които да дадат показания срещу мен? Какви са доказателствата? Някаква статийка? В домопробен вестник ли? Кой е доставил на вестника тези клеветнически лъжи? Къде е? Нека да излезе и да хвърли ръкавицата в лицето ми. Господин графе, вашата защита звучи правдоподобно, убедително по отделните пунктове. Следователно, бележката, която току-що получих, ще ви донесе удовлетворение. Ето нейното съдържание. Присъствах на смъртта на Али Паша. Зная какво се е случило със съпругата и дъщеря му. Моля да ми слушате. Кой е написал тези думи? Бележката не е подписана. Но свидетелят може да бъде призован с ваше одобрение. Само с ваше одобрение. Нека се яви. Да се яви. Бихте ли се представили, моля? Аз съм дъщерята на Али Паша. Пред вас се намира свидетелството ми за раждане и придобиване на име. В този пакет е и документът, с който аз и майка ми бяхме продадени. Продадени ли казахте? Един френски офицер ни продаде в робство за 40 000 франка. И името на този офицер? Фернан Мондего. Той се ползваше с доверието на баща ми. Обичаше ви като син. Той ви повери безопасността на съпругата си и на дъщеря си. А вие се оказахте измамник, предател, убиец. Убиец. Баща ми загина от вашата сабя. Господин генерал, няма ли да отговорите? Лъжи, лъжи. Това са само лъжи. Поставяте думата на една неверница, чужденка, над думата на един генерал от кралската армия. Ще повярвате ли на такава измама? Коя е измама? Тя действително е дъщеря на Али Паша. Документите доказват това и скоро ще бъдат потвърдени. А когато това стане, генерал Мондего, граф Мондего, героят от Янина. Каква? Каква е връзката ви с всичко това? Преди това попитайте каква е връзката ми с лицето, наречено Едмон Дантес. Едмон. Най-сетне, истината блесна. Нашето моряче се е завърнало от острова на мъртвите. Иска си възмездието и го получава. Започна да проумявам, да. Кадрус е мъртъв. Данглар е мъртъв. Вилфор запрям в лудницата. Дойде ли и моят ред? Да. Ти се справи изключително добре. Изобличаваш ни един по един, а след това нанасяш удара. Съсипваш човека със забележителна изтънченост. Но преди да умъртвиш и това куче с ритници, пази се. Толае. Хапе! Това, че ме съсипа, е основание да ти отмъстя. Ще се възползвам от правото си да върна мъртвеца при мъртвите. Можеш ли да се защитаваш, Едмон?
или нанасяш ударите си само в гръб. Спрете, спрете, моля ви! Не се измъчвай с молитви. Няма да се отдървеш от затвора с фокуса на умиращ. Ще излезеш присъдата си на този свят, преди да се преселиш в ада. Генерал Мондего, арестуван сте. Четвъртият. Мерседес. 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 Защо е празна къщата? Къде е графиня Мондего? Замина за Марсилия. Кога? Вчера. Мерседес. Къде заминаваш? В Африка, да намеря сина си. Той постъпи в армията. Албер, войник. Иска да изкупи греховете на баща си. Нека да те придружа. Мога да помогна и на двама ви. Синът ми не би позволил това. Ти каза веднъж, че той би трябвало да е наш син. Би трябвало, да. Но той си има баща и носи неговото име. Името, което ти унищожи напълно. Това бе акт на правосъдие. И повярвай ми, не ми донесе никаква радост. Но сега, след като изпълних своя дълг, оставам без място на този свят и без друго желание, освен да помагам на невинните, пострадали заради мен. Дори ангелите не могат да искат прошка от своите жертви. Вече не съм уръдие на Божието възмездие. Отново съм безличен, никой. Търся нещо, което съм загубил. Душата си. Себе си. Едмон Дантес. Никога няма да го намериш. Той умря отдавна за Макаив. И аз до голяма степен съм погребана с него. Но приветствам завръщането на граф Монте Кристо сред живите и му желая най-искрено от сърце да намери спокойствието, за което купнее. Но никога... Никога няма да намери онази прекрасна любов, която двама млади загубиха безвъзвратно преди толкова много години. На добър час, графиня Мондего. С Богом, графе!